момент миналия сезон е тези 3-4 дни, които карахме с Валио, Селена, с Вичо. Тогава за първ път отидохме и пускахме терена на Дончовите караули и останахме доста приятно изненадани. Тези дни на поручване на Дончовите караули ще ги запомня с сериозно каране, няколко успешни линии с хубави дропове, много усмивки. Реално целият склон е разделен на едни ули, ръбчета и спайнчета или скални прагове. Всеки може да намери нещо на този склон. Още докато се качахме нагоре, също оглеждахме линиите и точно като стигнахме в страни от този склон, разбрахме за какво става въпрос и че мястото всъщност въобще не е майтап. Въпреки че късо като денивелация, всъщност е доста сериозно. На Дончови караули фотографската памет е нещото, което трябва да влезе на 100% в действие. Защото когато седиш над склона, ти не виждаш абсолютно нищо. Единството, което виждаш долу е рибно езеро. Това ми бяха 2 дена, може би, които реално карах фрирайд този сезон. Тотално ни вдъхновиха тия дни. Идеята, тя беше в съзнанието ни от доста дълго време. Да опитаме да събереме колкото се може повече хора, които се занимават с фрирайд, на каквото и да е ниво. Помня, че Анди каза репликата, всеки трябва да заслужи своето спускане. Тръгваме от точка А, трябва да стигнем чрез пантене, ходене, снегоходки и с ски с колани до точка Б, произволен връх в долината над Хижевихрен и да направим каране. Който колкото сили има, толкова спускане да направи за деня, тези спускания да бъдат заснети и после да оценим най-доброто спускане, най-големия дроп, най-агресивната и красива линия. В един момент Анди даде идеята Free Slope Style. Реално това е вдъхновено от Slopestyle Skiers, където се събират едни от най-добрите скиори в света. Имат няколко дисциплини, в които се състезават. Едната е Big Mountain, другата е Backcountry Slope Style. Фрирайд на склон с предварително подготвени скокове. Така зададен формата на Дончо Кани, целяхме да разшири аудиторията на фенове на ските и сноуборда, които дойдат и участват в него. Тогава решихме, ако ще го правим по някакъв начин и да е окей, ни трябва някой, който да организира цялата тази работа и да помогне с идеи. И веднага Ники Малки ни изникна в главата. Тогава организацията реално се случи за доста кратко време, може би 2-3 седмици преди състезанието се почна всичко да се прави, доста на тъгъдък. Анди беше поел част от организацията, свързана с изграждането на скоковете, заедно с Ники Малкия. Валио беше в бокса заради травма на коляното и беше поел цялата организация долу в Банско, като на мене ми се падна нелеката задача да разгледам терена, да го запомня, да му сложа някакъв вид маркери и после да обясня на хората за какво става дума. Склона, по който карахме, е отдалечен доста от
първа помощ и въпреки, че нямахме сериозен екип за сигурност, един инцидент там можеше да означава и най-лошо. И от първите хора, за които ни хрумна, който би се навил на такова нещо, беше Краси Стоянов. Той пое организацията на целия спасителен екип, връзката с медицинския екип. Реално няколко момчета, страшни ентусиасти, доброволци. Както каза Краси, са си направили една много добра тренировка. Всичко, което те правиха, беше на ръце. Да останем в планината и да пренощуваме на някаква хижа ни беше в главите още от началото тази идея. В смисъл, винаги е много по-приятно, когато си карал, когато си бил на хубави места навътре в планината, да не бързо да се върнеш долу в цивилизацията, а да останеш малко сред тази планина, да усетиш за какво става въпрос. Мислихме, че повече от 20-25 човека няма да дойдат така и така. Също се оказа, че дойдоха 50 човека и бяхме доста втрещени от целият този интерес. В тази връзка няма да забравя какво каза един наш приятел. Ако преди 10 години някой ми беше казал, че толкова много хора ще отидат 2 часа ходене навътре в планината, за да карат по напълно непознат склон фрирайд, нямаше да му повярвам. Ние нямахме определен строг стартов лист, по който да тръгват хората и реално това беше свободно. Който е готов горе, готовност, казва готов съм и тръгва. И това вече и късмет, но и самият човек се решава в какви условия ще тръгне, което е готино. Първия ден, мисля, че на склона за фрирайд, когато на него най-много се обърна внимание, имаше доста материал и доста възможност да си направиш спусканията, които искаш. Трябва да си запомня много добре детайлите на самото трасе, на терена, за да можеш да се ориентираш и изобщо да си оцелиш линията. То се случи по време на състезанието, да имаш хора, които се объркаха и то не малко, но това е нещо нормално на такъв склон. В тази връзка поздравления за всеки един, който дойде на Дончо Кани, защото се спусна съвестно разсъдливо, без да приема излишни рискове, ясно осъзнавайки странността, липсата на видимост и качеството на снега. Беше идеята да не се насилват хората, да карат така, както биха карали нормално, ако са на такова място. Но тук идваше и допълнителното енергията от всичките тия хора, които са там. Честно казвам, по-голямата популярност беше на чистия фрирайд, но реално трябва да сме чести в тези условия в този сняг, трасето с колкото беше по-добре.
на него. Ники направи една много готина демонстрация. Фиката избухна и направи може би 3-4 спускания, което никой не се съмняваш за него, защото той като цяло е способен физически и психически да се качи 5 пъти на един склон, за да го кара. Пантех нагоре и още беше ясно времето. И достигайки до Рибно езеро и всъщност виждайки склона с слоупстайла, това ми беше може би най-готиният момент от цялото това преживяване. Не може да повярвам, че това нещо се е случило в България. Един склон с едни нарисувани 7-8 кикъра вътре в планината и да имаш такава възможност да си играеш по този начин. Дончо Кани, въпреки че беше райдърска среща, направена само изцяло за кеф, имаше един вид не състезателен характер, ами по-скоро съревнователен характер. Колкото и ние да обяснявахме, че не става дума кой ще кара най-добре или кой ще скочи най-много, заставайки горе, всеки от нас имаше идея да направим най-доброто си спускане. Когато накараш хората да гледат едни кадри, техните спускане и спускането на приятелите им и да оценяват кой как е карал, ти щеш не щеш превръщаш една райдърска среща в състезание. Важно е посланието преди това оценяване и важно е настроението след това оценяване. При нас то беше само изцяло приятелско. На стълбичката в кавички и с наградите се окичиха хората, които бяха избрани от общността. Когато имаш хора, които доброволно просто си дават и труда и желанието и въображението за това нещо, нещата се случват. Един от най-ярките ми спомени също от цялата среща Дончо Кани беше, че дойдоха и част от малото поколение на този спорт. Хора като Мони, хора като малкия Бобо, които трещят колкото всички останали и повече. Виждайки тези млади таланти в действие, те остава наистина с едно хубаво усещане за нещата, които предстоят.